От началото на кампанията срещам стотици хора, които споделят проблемите, които биха искали кметът на района да реши. Тези проблеми ежедневно виждам и аз. Проблемите, които аз като кмет на Западен мога да реша и са мой основен приоритет, са следните. Изграждане на нови тротоари и ремонт на вътрешнокварталните улици в района. Премахване на всички изоставени МПС-та и въвеждане ред с паркирането в района. Нови паркове, озеленяване и повече места за отдих на всички. Съвременни детски площадки за деца от най-малките до най-големите. Облагородяване на междублоковите пространства и превръщането им в любимо място на живущите около тях. Нова детска градина и детска ясла в Западен. Чистотата, сметосъбирането и сметоизвозването са едни от най-големите проблеми в Пловдив.